Равни права при осиновяването на дете поискаха в петиция българите, живеещи в чужбина. Те негодуват срещу новия семейен кодекс, според който сънародниците ни зад граница могат да осиновяват дете едва когато са изчерпани всички възможности за намиране на родители у нас. Над 200 процедури по осиновяване на български деца от българи, живеещи в чужбина, в момента са замразени. Една от причините е приемането на новият семейен кодекс, според който за сънародниците ни зад граница важат правила като за чужденци. Това означава насочване към акредитирани посреднически агенции за международно осиновяване, които са изключително скъпи. В скоби казвам 15-20 хиляди евро. Многократно по-дълъг ред на чакане за вписване в регистъра. Към момента 3-4 години е срока за осиновяване. Възможност за осиновяване единствено на деца, получили вече 3 отказа да бъдат осиновени от български граждани, живеещи в България. Този текст е абсурден, това значи, че са второ качество и тогава ги даваме на други хора. Абсурден е текстът. Българката Деница Кацарова живее със съпруга си в Германия. В нейният случай процедурата по осиновяването е започнала при стария действащ закон. Въпреки че тя и съпругът й отговарят на всички изисквания за осиновители, им е отказано детенце с мотива, че съпругът на Деница не е живял 9 месеца у нас. В България, според закона, единственият принцип, по който се избират родители за децата, е принципа на поредността, което е цинично. Според Деница, въпросните текстове от новия семейен кодекс противоречат на Хагската конвенция и дискриминират българите, живеещи в чужбина. Освен това, законът е приет в последния ден от работата на кабинета Станишев и с над 60% въздържали се. Това е едно от тези законодателни намерения, които се превърнаха в факт, инцидентно, прибързано, недостатъчно добре премислено, отглеждащо на обществения интерес. Националният омбудсман се ангажира с проблема, а от партия Другата България ще сезират и Европейския омбудсман, Европейския съд по правата на